Привет, дами и господа, имаме тук една пратка за едно нощче да го отремонтираме. Ето сега ще видим какво точно има тук. Така. Ето го нощчето, шипка, така, явно човекът иска да си му го възстановя, виждате, тук как е, да, не се затваря. Да. Ами, ето. Тук е разнитено според мен. Всичко ще се оправи. Като се занити хубаво, би трябвало всичко да си дойде на мястото. Да. И тук имаме леко изкривяване. Ето на това тук и на това. Но мисля, че нещата ще се изправят. Еми добре. Ето и ще не се затваря до край. Защото вижте тук как идва настрани. И така, тук има и буклуци, предполагам. И така нататък. Добре. Ами това е. Ще видим продължението после. Така, ето го вече готовото нощче. Вече, тук ето какво пише, 1877 година. Така. Тук виждате, няма да зацепва, няма нищо, до края е затворено, отваряме го, няма луфтове, няма нищо. Ето тук какво пише, не знам. Ето така нещо. Така. Виждате. Ами това е нощчето. Чакай да видим дали има някое листо. Някаква хартишка тук, май няма. Ето какво намерихме. Така. Няма друго. Защо няма? Няма. Добре, това е. Реже нощчето е наточено, няма проблем. Всичко е точно. То не вярвам да се ползва, по-скоро ще бъде като спомен. Според мен, защото иначе не е много удобно, метално маничко е, но дори да се ползва, тук имаме така, може да се затваря с една ръка. И така. Смазано е нощчето. Почистено, реновирано, както се казва. Ами това е максимума. Всъщност може още, но много ще се изтъни, много ще стане. Просто няма да прилича на какво удара, а така или иначе. Тя вече леко геометрията му е променена, защото тук, знаете, имаше една ямка, наложи се леко да стесня. И така или иначе, тук вижте какви ями има. Ето това, виждате. Това няма как. И тук, ако това го почиста, край. И затова малко следи и тук да се личи, че е леко ползвано, но пък е здраво и хубаво. Ами това е за сега, за нощчето. Надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, задавайте. Предполагам, че е някакъв спомен на човека. Не знам. Нощчето е възстановено максимално, което може да се направи.
според мен за него. И така. И ми благодаря за вниманието. Ако имате някакви въпроси, задавайте, лайквайте, абонирайте се за канала, за да получавате първи нещата. И така. Това е шипка, пише тук шипка, да, ето шипка. До нови срещи и се пазете!